известния Готел. Днес в тренировката съм включила 5 упражнения, които са достатъчно ефективни, не отнемат много време, така че нека да започваме. Упражненията се правят на стелка. Аз лично имам тежести на краката, които са от по 1 кг. Всеки може да прецени дали иска да изпълнява упражненията с тежести или не. Нека да започваме. Всяко едно упражнение ще правим по 10 пъти, след това повтаряме по 10 пъти забързано след приключване на изпълнението. Първо упражнение. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След това правим интензивните повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повтаряме бързо. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Следващото упражнение. Спъваме кръка и дигаме нагоре за малко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повтаряме бързо. Горе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. По същия начин с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повтаряме бързо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Следващото упражнение. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повтаряме бързо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Правим бързо 10. 1, 2, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Поемем въздух. Следващото упражнение. Ставаме по този начин. Спиваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Следващото упражнение. Лягаме по този начин. Високите дозове витамини в Милгама М регенерират периферните нерви и лекуват причини.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържаме 10 броени. Държиме тялото до тук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отпускаме. Можем следващото упражнение, така може да се запотом на пълна или полуспи и започваме да дигаме дупето. 1, 2, 3, 4, 5, оказваме с 1, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме. 1, 2, като винаги стягаме. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. И задържаме. Като пускаме леко, справяме се. И с това нашата кратка, но със сигурност ефективна тренировка завършва. Спортувайте с мен. Аз вярвам, че вие можете. Бъдете здрави и до нови срещи!